Господин Генчев, ако не ме лъже паметта, не за първи път участвате в тази надпревара, това награждаване, така че имате опит вече. Както съм в България от 2010 година, може би и вече 6-7 година съм на това мероприятие. Участвам наистина с цялата си енергия, участвам в самата организация около самия турнир, който се провежда два пъти в годината в Велико Търново и въобще с колегите от другите области. Радвам се, че съм част от това мероприятие. Радвам се, че за тази кауза за децата, защото те наистина са нашето бъдеще, тези дечица. Наистина турнирите се провеждат на едно много хубаво, искрено, чисто човешко отношение. Всичко, което става около самия матч, интригата, която се създава и въобще крайната цел, нали, е да бъдат те щастливи и хората, които се занимават с това, да имат някакъв ефект. Ефектът е прекрасен. Става въпрос за децата, които за втори път казвам, те са нашето бъдеще. Какво виждате в тяхните очи сега, когато получаваха тези награди? Искрено с радост, една човещина, която наистина е време по българските стадиони да съществува и хората, като отиват на футболни мачове на по-високо ниво, да не е приличицата, да е така, както при децата, е искрено, човешко отношението в самия спорт футбол. Макар и много млади, виждате ли сред тях таланти, които да могат да се развият до мъжки футбол, да кажем? Те са младички, но дават всичко от себе си, за да бъдат и да направят хората, родителите си, треньорите си, отбора, за който играят, да ги направят радостни или да се опитат да победят, което е наистина много хубаво. Това е в крайна сметка спорта, футбола, наистина трябва да бъдат, да имат неутралитет и да побеждава по-добре. А те се стараят точно в тази посока. Ролята на тези тяхни идоли, тези футболисти, които са настоящи звезди, по-младите и такива като вас, които, не казвам, че сте стари, които сте дали пример с това, да, което сте направили, къде го виждате? Ами знаете ли, те всички по някакъв начин, дори Анцо, кафанелката, която носят на гърбовете им, е изписано идола, в който те сънуват, мечтаят, събуждат се преди да отидат на игрището и си пожелават в себе си, аз съм бил на същия път, да бъдат и да приличат на него. Било на Роналдо, на Меси, на Бензема, на който и да е, на български футболисти. Стоичков, много от тях носят имената на български футболисти на гърбовете си. Те живеят с тази мисъл. Радвам се, надявам се един ден, те са много малки, но един ден ни да изпишем имената отзад, да ги видим и да не ни забравят, да ни поканят, защото аз ще ви кажа нещо, когато играех като дете, като тях, пътувал съм на 100 по Търново до Ловеч и когато са ме возили хората и са викали да не ме забравиш, когато станеш голям футболист, аз бях на тяхните години, да кажеш, този човек ме вози в колата. Така че аз им пожелавам сега, като ги награждавам, един ден да не ни забравят, да кажат, този човек ни даде наградата или този бивш футболист. Радвам се, те живеят с тази мисъл, живеят с този сън, ако мога да кажа, и надявам се един ден наистина да се изписва назад на фанелката името, което сега сме го наградили, а той бъде звезда вече.